Здравейте! Намираме се в Аквамарин, новото бижу на Инвестим Банско. Но този път не в подножието на Пирин, а на българското Черноморие. Предлагам ви да направим едно малко поручване заедно. Комплекс близо до центъра на обзор, но в горичка. 3 корпуса, 120 апартамента, вся информация, която може да намерите на сайта на Инвестим Банско. Но дайте заедно да си говорим и да се разходим до плажа. Много е близо. Запътили сме се не само към едни от най-хубавите плажове в обзор, а може би и в цялата област. Живописен, спокоен и малко див дори. Общо взето, може да тръгнете по джапанки и с чаша кафе и няма да закъснеете за първите слънчеви лъчи. 100-150 метра и вече сте на плажа. Ето го. И спокойно. Дори да не си в настроение за плаж, тази гледка със сигурност ще ти промени мирогледа. И спокойно, стълбите наистина са по-малко, отколкото изглеждат. И та-да! Без дюнери, без стълпи, без чалга на всеки ъгъл и смело може да кажем, че Аквамарин си има нещо като собствен частен плаж. Идвайте, идвайте! Ако искате имот за почивка, инвестиция или просто причина да си купите нови бански, добре дошли в горското морско бижу на Инвестим Банско в обзор.